Здравейте от мен! Отново сме заедно с кулинарния канал Без престилка, но с точилка. Днес ви предлагам чудесни закуски, любими на всички у дома, вкусни, пухкави, меки кремвиршки. Започвам с приготвянето. В малка купа изсипвам 100 мл прясно мляко, леко затоплено. Не трябва да бъде твърде горещо, около 35-38 градуса. Добавям 6 грама суха мая, ако използвате жива мая, сложете 18 грама. Прибавям и половин чайна лъжичка кристална захар, както и една пълна супена лъжица брашно от общото количество, което ще използвам в рецептата. Разбърквам с телена бъркалка до хомогенна смес. И оставям настрани, докато шупне и се получи една пухкава пяна отгоре. Отделно в купата, в която ще меся, слагам едно средно яйце. Добавям 100 мл отново леко затоплено прясно мляко. Общото количество в рецептата е 200 мл мляко. Слагам и 50 мл олио. Разбивам с телена бъркалка. Прибавям шупналата мая. Разбърквам. Започвам да пресявам постепенно брашно, като разбърквам първоначално с телената бъркалка, след това с лъжица, накрая замесвам меко тесто и с ръце. На този етап добавям и една чайна лъжичка сол. Тестото е готово. Помесих го меко, еластично и на границата, почти не лепне. Когато го задържа дълго върху ръцете, леко залепва, но когато го меся на плота, се отделя чудесно. За да го получа ми бяха необходими точно 400 грама брашно. Мажа купата, в която месих с олио, тестото също. Покривам с фолио за свежо съхранение. Правя няколко дупчици отгоре, за да излиза въздуха, когато тестото втасва. И оставям на топло място, докато си удвои обема. Вижте как изглежда тестото, след като втаса, пухкаво, бухнало. Премесвам и разточвам на голям правоъгълник. Размерите на правоъгълника са около 42 см на около 27-30 см. Ще оформя 6 големи кремвиршки. Разрязвам първо през средата по дългата страна. След което всяка една от двете части на още 3. И сега взимам един кремвирш и започвам да навивам лентата около него. Така изглежда самата кремвиршка. Подреждам я в тавата на фурната, която съм заслала с силиконова подложка. Може да използвате и хартия за печене. Продължавам с оформянето и на останалите кремвиршки по същия начин. Оставям ги за второ допълнително втасване около
20-25 минути, малко да си увеличат отново обема. Виждате как изглеждат. От двата края се показват кремвиршите, но когато тестото втаса и се изпекат самите кремвиршки, ще станат много апетитни и пухкави. След като престояха известно време, мажа отгоре с разбито яйце с четка. Междувременно фурната вече загрява на 180 градуса средно ниво на решетката, включен горен и долен реотан, пека без вентилатор. Отгоре поръсвам с сусам, вие може да сложите чубрица или някаква друга подправка, която се харесва във вашия дом. Слагам кремвиршките да се пекат във вече загрятата фурна до готовност. Приятели, извадих ги от фурната, при мен времето за печене беше точно 30 минути, вие разбира се наблюдавайте и по вашата фурна. Ако се зачервят твърде много отгоре, след 15-та, 20-та минута може да покриете с алуминиево фолио. Сега мажа с четка с малко олио отгоре и покривам с кърпа, за да омекнат и малко да се охладят. Ако искате да останат с хрупкава коричка, може да ги оставите да изстиват така открити. Аромата им е неустоим. Вкусни, големи, пухкави закуски за цялото семейство. Приятели, кремвиршките се получават чудесни, меки, пухкави и изключително ароматни. Сега ще ги видите и отвътре. Вижте тестото колко е меко, пухкаво, бухнало. Много са ароматни, вкусни. Уверявам ви, рецептата е изключително сполучлива и ви я препоръчвам от сърце. Зарадвайте семейството си с тази вкусна закуска. Ето още една мека и пухкава кремвиршка. Рецептата е чудесна, доверете й се. Сега ви пожелавам приятен апетит и до нови срещи!